Аз имах възможността да, да работя върху кабаре още по време на престоя ми в Съединените щати, така че аз познавам пиесата сравнително добре още от тогава. Хубавото на русенската постановка е, че той има две официални версии, сценични плюс филма. Всяка една от тях има различни хитови песни, съдържащи се и липсващи от другите. Русенската постановка, благодарение на господин Панкин, всъщност е събрала най-добрата музика от всичките три варианта на спектакъл. И всъщност русенското кабаре е специално и уникално по този начин, че всъщност съдържа в себе си всички хитови песни на, на Кендър и Еп. И това мисля, че един голям плюс за, за тази постановка. Аз съм голям почитател на филма, аз съм голям почитател на Боб Фоси. Работили сме с Иван и с Иван Тортокаджиев и с Боряна върху две неща, на, създадени от Боб Фоси, тъй като благодарение на Боб Фоси мюзикълът придобива световна известност заради филма. С Иван и с Боряна направихме единственото културно събитие между България и Америка последните 20 години и това е спектакъл, посветен на 80 годишната от рождението на Боб Фоси и 20 години от смъртта му на сцената на Народния театър и спектакъл се казваше Да бъдеш Боб Фоси и се игра един единствен път. Защото това беше идеята да бъде трибют към творчеството. Тогава патрони бяха американския посланник, т.е. американската държава и нашия министър на културата господин Данаилов, българската държава. Това е единственото официално културно събитие, което е реализирано в последните две декади някога. Така че аз съм голям почитател на това нещо и за мен беше удоволствие. Преводът е на друг изключително талантлив русенец, по-скоро русенка, това е Даня Доганова. Ние с нея работим вече четвърти проект. Като са преводачи, разбира се, основният преводач е тя. Аз се опитвам да направя това по-сценично. И тук аз получих една, както се казва в Шекспировите пиеси, една илирия, в която имах всичко на разположение. Имах време. Това е особено скъпо в операта, знаеме. Миналия месец, не знам дали сте забелязали, плаката на Русенска опера за месец март има 20 събития. И това не включва музикалните, великите музикални мартенски дни. 20 събития. Тези хора са истински супермени. Да. И независимо, че винаги имаше нещо, което да предстои, никога не са ни забравили. И това се пренесе, вероятно това отношение се пренесе в отношението на трупата към работата.